Ами общо взето да ни разкажеш какво има тук, от колко време се занимаваш с... Тук има 200 билки събрани от района на село Пухла, източния Родопи. Тук са концентрирани билките от целия свят. Като количество и бройки, най-много видове виреят около Пухла в източния Родопи. Това съм го установил от опит, като бера в Странджа, Сакар, Стара планина, Средна гора, бера там, където има всяка билка си има място, иска си условията за да вирее. На друго място засадиш, ни харесва мястото и не вирее. Правя над 150 чая, лекувам всички болести, правя вазелини за всички заболявания, подагра, разширени вени, стави, мускули, сухожилия, псориазиси, кожни заболявания и други. Стремя се да помогна на всички хора, които боледуват. Много хора ми се обаждат, дават преценка за чаевите, за другите лякове, които изготвям. Всичко е разработено в процес на осведомяване от хората, които се лекуват. Поправил съм по-добро, да лекува по-добро и много хора са установявали, че даже и лаборатории, които в Свиленград, мисля, че има лаборатория, която установява лечебността и лечебните качества на чая и лечебни ляковите, които правят, са достигнали много добро ниво. И ми се обаждат и ми поздравяват и казват, вече приключих, всичко е нормално, благодаря. И така върва напред Кураж е, когато ти кажат, че нещата върват. Когато се е извикувал човек да погледнеш очите му, това са достатъчно. А от колко време се занимаваш с билки, откъде тръгна този твой интерес? Билки се занимавам цял живот. От баба ми, майка ми, чайниците бяха на печката, постоянно се пиеха чаеве, билки, лякове, лекуваха се болести с билки. Нямаше възможност, даже нямаше възможност да отидем и на доктор. Но бабите като да види, никога няма да забравя, не може да гледам и мама ми закара при една кърмачка. Капна 2 капки в кърмата и прогледна. Магаричка кашлица, лекуваха на картофи, къде са го знаели, не знам. Сега, когато започнах да се занимавам интензивно с билко лечение, установих, че за всеки ляк, за всяка болест, за всяко заболяване има ляк в природата. Господ е създал всичко, но изглежда ние хората не сме обърнали внимание достатъчно и нарушаваме цялостната защита на човешния организъм, до последно го изтощаваме и тогава тръгваме да се лекуваме. Може би ще дойде по хубаво време. Здраве от природата се казва и здраве от Господа. Да си разкажете тук за рисунките. За сергийката. За сергийката да си разкажете. Моята сергийка представлява картинки, рисувани с водни боички, както повечето деца обичат да рисуват с водни боички. Така и аз. Не знаех, че има такъв интерес към мен. От колко време? Както всички хора, които стават известни в някакъв момент казват, от дете. От дете? От дете, да. Аз от дете обичам да рисувам, както вече споменах. Къде могат да ви намерят хората в София? Значи има едно като компютър такова, има и телефон и могат да напишат просто ето тук, където са визитните картички, в Инстаграм и Фейсбук, ето това дето го пише. Картички. А на кои базари участвате? Ние предимно участвам на книжни базари. Нещо за самите рисунки, така повече подробности? Да, много мога. Аз мога около половин час да приказвам. Повечето са флорални елементи, защото много обичам цветенца като всяко едно момиче. А другите са от пътешествия, горе-долу снимам където ходя с телефона и го рисувам после. Супер. Да. Потомствен пчелар съм. Още прадядо ми, нали? Това е гледал пчели. Баща ми, откакто се помня, е гледал пчели. И скоро вече и аз поех, смисъл изцяло. А по принцип, къде могат да ви открият хората, ако искат да си купят мед? Често заставаме на Света Марина, която за Ивайловград, най-високата част. Там от време на време продаваме мед.
40-45 кошера имаме и нали, искаме клиентите да са доволни. Супер. Нали, да пробват да сами да решат ако им харесва. Да ни разкажеш, това сигурно ще продължи около половин час, ако трябва да ни разкажеш за всичко тук. Това са вечните цветя на природата. Занимавам се с облицовка на яйцови камъни. И през почивните дни ходих из Родопите да събирам други за облицовка, защото има много красиви от тях. И като си търсех тези камъни за облицовка, започнах да ги различавам, кои са минерали, кои са кристали. И после купих учебници на Минно-геоложки институт, изучих ги много добре. И оттам нататък започнах да събирам само най-качествените и хубавите камъни. Те са различни видове. Родопите има много загаснали вулкани, има всички видове минерали и химични елементи. Но то има само в Маджарово. Панински кристали, аметисти, барит, пирит. Тук гривничките само си ги правили? Гривничките ги вземам от един мой приятел, най-големия майстор може да се каже. Има техника, той същевременно е златар, той ги прави, от него ги вземам. Нямам такава техника и плюс това той едно, че е геолог, друго е и майстор златар. Да. На кои видове минерали са богати източните Родопи? Какво се среща най-много тук? Където са кварцовите скали, там има и наличие на метали. Също има и много зеолит. България е на второ място в света по зеолит и на първо в Европа. Използва се за различни промишлености, за винарната промишленост, за медицината, за правене на пасти за зъби, пречистват токсините от организма. Камъка на 20 век. Така е, кръстен зеолит. Къде могат да те намерят хората? Като изключим понеделник, при лятно време, понеделник и вторник, на отбивката на Глухти камъни. Тоест между Любимец и... Да, Любимец и Ивайловград, на седломената над Малко Рище, там е любимото място. Там са кефе да отивам, защото едно, че е в нашата община и си обичаме гората и живеем. Там сме родени. Супер.